В този клип ще ви покажем как да настроите вашето устройство TRX, общите му настройки, като час, дата, къде се форматира хард диск, как се сменят режимите на работа, т.е. режим добавен с IP камери или да превърнете вашия DVR в NVR, като изключите аналоговите канали. Всичко това ще бъде засегнато в този клип. Първото нещо е общите настройки, като час, дата, часова зона, тип на показване на датата. Систем, подменю система, основни настройки, General, избираме най-отгоре часова зона, плюс 2 за България. Съответно, сверяваме часовника с коректния. Избираме начин на показване на дата и час, ден, месец, година, година, месец, ден или месец, ден, година. В случай не избираме ден, месец, година. Има възможност да настроим и автоматична настройка за лятно и зимно часово време. В случая не го правим. Можем да изберем какво да бъде менюто на рекордера на показване. Менюто локално на монитор, когато е включен, и съответно веб интерфейса, с който работим в момента. Естествено, българския е включен в рекордера. Още доста езици. Запаметяваме направените от нас настройки. При вече включени камери можете да променяте скоростта на предаване, резолюцията в меню Encode или кодиране. Настройката се прави за всяка камера по-отделно. При направени настройки вече запаметявате с бутона Save. В меню Advanced или напреднал можете да създавате акаунти, да направите настройка за автоматично рестартиране на устройството. Можете да изберете един ден от седмицата, всяка седмица да се случва, никога да не се случва или всеки ден да се случва в определен час, който вие ще зададете. Също така можете да конфигурирате автоматично изтриване на стари файлове след определено време, зададено от вас в дни. След като направите тези настройки, запаметявате с бутона Save. В подменю Channel Mode можете да смените режима на устройството. Всеко едно устройство позволява да бъде променяно с добавяне на IP камери, изключване на аналоговите, активиране само на IP. В случая ние за демо ползваме 4-канален 5 мегапикселов рекордер, който рекордер позволява включване на 2 допълнителни IP камери към него едновременно с аналоговите. Под разбиране този режим е изключен. В меню Channel Mode виждате таблицата. Local означава аналогови канали, които физически се включват с кабел към видеорекордера. Net са допълнителни мрежови, т.е. цифрови. В случая, за да сменим режима, избираме отметката на втория ред, която обозначава, че имаме 4 аналогови камери на 5 мегапиксела плюс 2 цифрови камери на 2 мегапиксела. Потвърждаваме режима. Видеорекордера ни съобщава, че е необходимо след смяната на режима да се рестартира. С потвърждението на бутона OK, той се рестартира и вече имаме възможност за добавяне на още 2 допълнителни цифрови камери, които ще покажем как се прави в следващ клип. Благодаря ви.